Йо! То да не е лесно. Не го чувам в шалките, ако сега ще чукам, де ляга, трябваше ми отвесен. В ушите. В ушите 4 или 5? В ушите 5. 4 или 5? 5. Около 4-500 човека ме мислят за супер готен. Митове разбулен, аз съм смотан. Не аз бе, брат ми, оня дето е супер оборотен. Аз съм едно си обикновено съм потен. Ми е мазна ръката пред джоба като истински рапер. Се чеша по големите си болярски, супер рапарски, чисто нови мъди. Гъди, егото ми вика тъй да бъде. Само следващия играч може да ме съди. Останалите в широк разкрач от сухи гениталии, големи зелени мухи да бъдат. Моята здрава мисъл, моя болен вокал отнесе лъч светлина през гъст смок е тази моя пиеса. Нищо, че господин стреса с мен е беса. Бомбонките къде са? Ето ги двеса. Едно за всеки. Брат, знам, че сме супер леки. Чикарай, гейски са щеки. Йо, Шаманец продуцира песни неизвестни. За храносмилането ти не били чак толкова слесни. Тежки рими падат от вестна с трясък. Ти си в шок, не мога да разбера дали сте интересни. Да се чудиш откъде взех тази злоба в къса патия. Лечебната ми омраза цялата нация. Тълпата, изпрати мен и моите накли въпроси на психотерапия. Пък пускаш отзад дати, за сляв крак. Отказваш ли да грабнеш с твой сляв крак? Отказваш ли да грабнеш със своите шепи дребни от моите рими последни? Търсиш доброто ли? Ръце кършиш, а мърсоти поредни вършиш и цапаш и мърсиш леглото ли? Шипи ми на баща ти ракийката. Тука и ся в немотийката. Усетих ми къде е кирийката. Брат, шаман взе да прави хип-хоп. Каква стана тя? Хей, и каква беше? Братле, добро момче беше ти и аз с тебе. Клипа стана тука, не го видях, извинявам се.